75 годишният историк не се отказал да протестира през годините, тъй като не може да гледа безучастно как нацията се разпада. Според него демографската катастрофа е умишлено предизвикана чрез съсипване на економиката. Трябва да има възмездие. 24-25 години ние търпим, вървим надолу. България е преживяла в тези 130 години свободен живот, трета национална държава е преживяла няколко критични моменти. И след всички тези катастрофи България се възстановява, след като, понеже има държава, има държавна политика, има държавници, които се умяват да покажат пътя за излизане от кризата. А тук какво става? 25 години ни вървим надолу. Петър Балбозанов смята, че мерките, които се вземат за реиндустриализация на държавата, са крайно недостатъчни.